Добър вечер! Вие сте с новините днес е 11.01.2013 година. Първа точка. Регистър на животните намира изоставени кучета. Втора точка. Въпроса за AIDS. Седмична зона ли е площадката в Белене? Трета точка. От парченце ананас, рани в устата, кръв и усещане за... И последно. Спасиха Елен, попаднал в леден капан. Това бяха новините за днес, 11.01.2013 година. Аз и моя екип ви желаем приятна вечер. Ще се видим утре, 12.01.2013 година, което е събота. Спокойна нощ!